Здравейте, приятели, аз съм Беги с Speed Cube и днес ще ви разкажа една история. Как ще да се сипя ето това купче? Първо искам да ви покажа това нещо. Бях ви показал една подсказка за какво ще си говорим и къде се намира всъщност това. То се намира ето тук вътре и както можете да забележите, примерно, зеленото е цялото. Но обаче жълтото е наполовина. Това е, че всъщност, ето ме и мене, всъщност бях го извадил, за да го почи, защото ми се наистина доста мръсно. И после не можах да го вкарам. И след това питах мама. Тя по някакъв начин го беше разтаковала. И аз се опитах след това да го вкарам. И да, то се... Малко се щупил това отдолу. И за сега така е купчето. Иначе се върти доста добре без него. Само че запира на някакъв момент, но това е нормално. Защото не е чак вижте ган купчето. Ли? Между другото има хора, приятели, деца ми казвали, това е на Ганле, това е най-доброто купче. И да. И това парченце пак е мръсно. Няма го пипам, защото да не стане пак някакъв проблем. Еми като цяло да, след това аз се опитах и... Да го вкарам и то изведнъж фъркна и се щупи. Всъщност като цяло това е историята. Щях така, че да го съсипя. По принцип има и много други начини, в които ще да го съсипя. То да не е изпускане, то да не е. Да, ама да стане малко, поне 5 минути. Искам ви разкажа нещо за него. По принцип... Бях редяла и това 2x2, за което утре ще кача видео как се мъча и да го сгубявам. Вече днес ще дойде новото ми. Ще направим утре ревю и анбоксинг. И да. Това ми беше паднало. Значи след това, като се случи, на другия ден, когато... Нали, го сгубих и накрая дори не го пипва вече. Тогава го извадих това парче, което се пада. Което се пада 17 юли. На 16 почнах го сгубявам вечерта. И на 17 го завърших. Това на 17 юли, след като свърших това. Просто исках да го почистя. И така то се... Както може да видите, то... Опа, че не е от тази страна. То падна онова. То се разгуби и да, иначе не знам как се държи. Добре, че и двете не са щупени, защото няма може тогава да издържи и ще фръква се. И да, днес ще получа и подарък от бати по иконта и ще видим какво ще стане. Па и не знам, не е купче написано. Ма какво е тогава, не знам. И да, това е като цяла история, така ще я да го съсипя купчето. По принцип исках да го почистя. Исках да почистя самия купче, много мръсен. Отвътре няма моя съвиден, но ядрото е зелено, аз тогава видях. И да, сега не смея да го изваря, за да ви го покажа, защото не се пак щупи нещо. И да, точно в този ъгъл е най-лошия. Пак мога да правя примерно корнер твист. Корнер твист, ама по-трун. По принцип. Ето сега ще ви покажа. По принцип прави корнер твист, не му е никакъв проблем, но не е желателно. Защото, да, не е желателно да го правя аз. Ако се направя просто от нареждането, става. Ето ма и мен е най-сетне. По принцип става и да. Айде, онова замина. Къде отиде, бе? Това падна някъде тук. Ето го виждам на камерата.
Сега приятели извадил го, няма много време. И да. И така, приятели, мисля, това да е за историята, как ще съсипах любим, как ще да го съсипя. Не беше толкова дълго, защото тя беше много интересни неща, но да, това е как щях да го съсипя, защото се опитах да го извадя, да го почистя и след това това се щупи и да. Иначе купчето си е наред и всичко е добре. И можете да се абонирате и да лайкате това видео, ако ви хареса. И да, скоро ще кача видео, по-точно днеска, как си подобрих рекорда на 4 по 4, така че очаквайте го. И също тази история, надявам се да ви е харесва.